Стара Загора на 16 февруари от 10 часа в хотел Верея ще се проведе дискусионна кръгла маса на тема Въглищата, зеления преход, новите реалности и предизвикателствата за България. Наистина има нови реалности. Аз ще се спра на три. Първо в национален план, ако си спомнете, на 12 януари тази година парламентът прие едно решение, с което задължи Министерския съвет да предоговори план за възстановяване и устойчивост, където основната тема, свързана с предоговарянето, касае въглищата. Там има и други елементи, но те са, бих казал, вторични на фона на въпроса за бъдещето на въглищните централи. В това отношение искам да припомня, че решението, което е доста подробно, въпреки че съдържа своите, бих казал, юридически странности, от гледна точка на формулировките, от гледна точка на, бих казал, така, неотчитането в детайли на това по какъв начин се водят подобен тип преговори. Но пък беше прието с голямо мнозинство, извинявайте, че ви прекъсна. Точно така, Това тя да кажа, че той е твърде безапелационно, първо по отношение на мнозинството, и второ по отношение на конкретиката, какво точно трябва да се предоговори. Там става дума за емисии, там става дума за ролята на въглищата в бъдещия енергиен микс, там става дума също така и за някои организационни въпроси от гледна точка на структурата на Българския енергиен холдинг и така нататък. Но по отношение на въглищата, позицията на парламента е повече от категорична. Сега аз искам отново да подчертая, че за мен като юрист, пък и не само за мен, решението съдържа така доста странности, защото то е твърде категорично, а фактически става дума за предоговаряне, т.е. там се предполага много активна роля на Европейската комисия и нещо, което се пропуска. Там самият процес на предоговаряне предвижда много активно участие на съвета на министрите, който в крайна сметка трябва да се съгласи на това предоговаряне. Така че от процедурна гледна точка нещата са доста по-сложни, но от формална гледна точка на позиция на българската държава решението е категорично. На второ място, друга новост, която се появи буквално в последните 2-3 седмици, знаете, че служебното правителство излезе с една много конкретна инициатива по отношение на това какво предстои да се развива в електроенергийния сектор. Излезе с една визия за развитието на електроенергийния сектор и там се появяват серия от нови мощности, в това число 4000 мегавата нови ядрени мощности. Предвидено е изключително силно присъствие, и то в относително скоро време, на мощности на база вятър и слънце. Така че всичко това трябва да бъде сложено на масата и да бъде преоценено от гледна точка на ролята на въглищата. Кръглата маса е изцяло дискусионно ориентирана. Предвиждат се съвсем кратки встъпителни изказвания, които само да очертаят рамките на дискусията, след което думата ще имат участниците. Основната цел, която се поставят, е да бъдат чути и обобщени техните актуални виждания по темата. Впоследствие тази обобщена информация ще бъде предоставена спешно в писмен вид, както на изпълнителната власт, така и на очакваното 49-то Народно събрание. Ние не сме спирали да говорим в региона за зелената сделка, за необходимостта от реформи под една или друга форма, и като публични събития, и с местните власти, и с бизнеса, и с регионална власт. Не знам дали мога да кажа, защото реално в България няма такава, да. Но и на регионално ниво. Така че за нас тази тема е в фокуса от последните 5 години много активно. И аз много благодаря на Института за енергиен менеджмент, че отново прави събитие в Стара Загора. Това събитие не е в София, защото наистина, ако не дойдем на място при хората да коментираме и те да чуят от първо лице, ще продължат тези спекулации с едва ли не прокобите, че региона умира. Това влияе изключително зле, между другото, подобно говорене.
и че Стара Загора е най-миньорския град ever в Европа, който може да си представите. Нали, аз не знаех, че съм родена и израсла в миньорски град. Последните месеци го научих. По отношение на дали икономическите, социалните перспективи не изместиха политическите, да, това беше очаквано. Това го говорихме и продължаваме да го говорим, че едни политически решения, които не се базират на реалностите, не отчитат реалностите и на международно, и на междусъседско ниво, ако щеш, рано или късно те ще изгърмят като бушони, но всичко това ще повлече една много силна отрицателна вълна от икономически и социални последици за региона. Институтът за енергиен менеджмент кани за участие в кръглата маса широк кръг лица, държавни институции, местна власт, НПО, синдикати, бизнес, експерти и други. Събитието ще бъде открито и за медиите. Нещата в, условно казано, в София въобще не изглеждат по същия начин, по който изглеждат в Стара Загора и въобще по регионите, и е особено важно да се чуят позициите на хората по места. Искам да ви уведомя, че вече имаме много активно записване за участие на местната общност, а също така и на представители на централни структури, на синдикати, и отправям чрез вас покана за всички, които искат допълнително да се присъединят. Участието е безплатно, но просто има една формална регистрация, с оглед на това да знаем колко човек ще участват.